Командирът на военноморските сили контр-адмирал Митко Петев и Пламен Пенчев, изпълнител на проекта, прерязаха лентата. Протоиерей Живко от Варненската и Великопреславска митрополия освети съоръжението. Днеска е наистина деня, в който да отдадем дължимото на всички, които положиха усилия този Хелинг да бъде в това състояние, да радва окото, да има възможност да се грижи за нашите кораби. Хелингът е построен преди повече от столетия, завършена през 1907 година. Строено е в периода 1905-1907 година от френска и германска фирма по техен проект с техна техника. Целта е на построение била, за да могат шесте по-късно закупени миноносци, Дръзки, Смели и останалите, да бъдат построени тук. Всички знаем, че те са донесени на части и построени тук, на това място, върху това съоръжение, с глобени отделните части, като за да станат кораби. Инвестицията за ремонт е около 200 000 лева. Сега могат да се ремонтират и рейдовите миночистачи и катерите от пункта за базиране.